Аз съм Реал Мадрид, а това са Нюкасъл, които ме водят още с един гол. Те в първото полувреме ми вкараха два. Пишете под коментарите всъщност кой играч да купя. Карлос Тевес, Луис Суарес, Меси, Дани Алвес. Напишете под коментарите без крънчове, т.е. обиди. Така по-ясно. Без обиди, защото все пак имам още след този клип, имам още един клип в YouTube, казва се Реал Мадрид vs Бордох. Той е много як клип. Пак много як клип. Точно това исках да кажа, че още няма показвания, няма харесвания. Не знам дали... Напишете Реал Мадрид vs Бордох. И ако ви хареса клипа, го харесайте. Все пак аз съм нуб в YouTube, искам да се изява истински човек. Може би познавате някои мои приятели, Александър Христов, Мафиота Неймар, Ники Битов, Коци Китански и тук що загубихме от... Сега ще изиграем още един матч, защото не бяхте не го гледахте целият матч с Нюкасъл. Сега ще гледате същия матч, само че с Евертън, които са мега лимон пъти по-слаби от Нюкасъл. Ето какви пасове само оставиха да направим. И един бърз гол на Неймар доведе до... Т.е. бърза грешка на Евертън доведе до гол на Неймар. Чакай, че много се оплетох сега. Този гол трябва да бъде запаметен. Аз го запаметих. Другия път ще ви показвам головете ми. Ще бъде много интересно, защото има много красиви голове. И ще ви показвам и на други отбори голове. Например, Интер ми е вкарвал гол, Ювентус. Чалендж Куп. Аз губил на Глобал Чалендж Куп. Но сега аз мразя да губа точно на финал или на полуфинал. Ако сега играем четвърт финал, мразя да губа. Ето сега той изби много гадно. И сега ако загубя ще е много гадно и много ще се ядосам. Винаги съм победил. На някои срещи, които не съм в форма или не съм играл на удри лига, да, знам, че мога да загубя. Но, например, сега вчера я играх и съм си в добра форма, не знам защо загубих от Нюкасъл. Вчера изиграх няколко мача. Един беше сниман вчера. Беше много интересно. Наистина, беше много яко. Ибрахимович тук що вкара гол. Ето го, Хари Кейн. Пак Хари Кейн, ето. Роналдо, защо трябваше да я взема от тази страна. Точно пак от тази не вярвах да я вземе. Ето, и хора, подаваме. Още един пас. Какъв хубав пас направи само. О, какво? Това е гол! Интересно, това беше гол на Златан Ибрахимович. 3-0 срещу Евертън. Ги бием само първото по време. А втория ми гол беше в 22-та минута и 22 секунди. Беше много интересно. За сега да вкарам 3 гола, но не се знае, Евертън имат още цяло по време. И няколко минутки, които ще бъдат реализирани от мен. О, това можеше да влезне, ако имаше малко повече сила. Но топката попадна в грешния човек. Сега попадна в мен. Хари Кейн се опита да я вземе, не имаме тъч. Тъчинг.
Това, не знам, аз не мога да бия тъчове като хората. Кукимен, Крипър Ексмен, по-точно с истинско име Кот Китански, много добре играе Майнкрафт, той е про. И тук направих голяма грешка, Евертън не ми допуснат да вкарам такъв красив гол. Ето сега, пак Евертън ще се губи. Евертън винаги е губил от мен, аз съм се срещал 3 пъти с него, с този клуб. Се опитаха един път да ме бият много странно. Имаха червен картон и се опитаха да ме бият. Вместо да се приберат в защита, те тръгнаха в атака и така ги бих 5-0. Макар че и сега може да стане така. Да, може да стане така. Ако Ибрахимович вкара гол. Майче малко тук си излакомих, трябваше да подам. Ето гол, Ракитич. Ибрахимович комбинира с Кристиан Ериксен, който е 5-0. И изравних си рекорда. Даже може да стане повече, ако вкарам още 2 гола. Не се знае. Ето сега пак тръгнахме. Не можахме. Не можахме. Най-големият ми резултат е 6-1 срещу Сиена. 6. О, хубав пас. Но ако Неймар не го реализира, трябва да го пусна резервната скамейка, защото явно не е във форма. Такъв хубав пас беше само от страна на Неймар, но Хари Кейн бия с строг шут, който беше много хубав. И браво на моя вратар Донарума, се казва той. Той ми беше още в началото и беше много слаб, 55. Беше на 55 и аз почнах да го апгрейдвам. Евертън вкараха за гол. Почнах да го апгрейдвам, защото няма да играя с слаб вратар, само да ме дупчат през 2 минути. О, дали си подобрен личния рекорд? Не стана така, както аз мислех. И хора, този клип след малко ще свърши. Защото след като матча свърши, клипа свършва. Ето, клипа свърши. Не клипа, матч свърши. Другия път ще играя срещу Челси. И май ще играя срещу моят любим клуб Реал Мадрид на полуфинал. И това е от мен, хора. Другия ни епизод ще снимаме клип срещу Мюнхен Гладбах. Довиждане!